И така, понеже ни остава обещание да влезем в неговата почивка, нека се боим да не би да се открие, че някой от вас не е достигнал до нея. Защото на нас бе донесено едно благовестие, както и на тях, но словото, което те чуха, не ги ползва, понеже не се съедини чрез вяра в онези, които го чуха. Затова ние, повярвалите, влизаме в тази почивка, както каза Бог, така се заклех в гнева си. Те няма да влязат в моята почивка. Ако и да са били съвършени делата му, още при създаването на света. Защото някъде си е говорил за седмия ден така, и почина си Бог на седмия ден от всичките си дела. А пък на това място няма да влязат в моята почивка. И така, понеже остава да влязат някои в нея, а на онези, на които по-рано се благовести, не са влезли поради неверието си, затова той пак определя един ден, днес, като казва толкова време по-късно чрез Давид, както вече казахме, днес, ако чуете неговия глас, не закоравявайте сърцата си. Защото ако Исус Навин беше им дал почивка, Бог не би говорил след това за друг ден. Следователно, за Божия народ остава една съботна почивка. Защото онзи, който е влязъл в неговата почивка, той си е починал от своите дела, както и Бог от своите. Затова стих 11, нека се постараем да влезем в тази почивка, за да не падне някой в това да дава същия пример на неверие. Защото Божието Слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни, пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. И няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Миналия път започнахме темата относно почивката на вярващия. И авторът ни казва, че почивката на вярващия е в Исус Христос, в Неговото дело. Тоест, почивката е, тя започва от тук с предвкус и има пълното си изпълнение в Божието присъствие. Почивката на вярващия е момента, в който ти си се доверил на Исус Христос. Покаял си за греховете си, приел си го за свой Господ и Спасител, вярваш, че това, което Той е направил, е достатъчно за твоето спасение и вече си почиваш. Няма с какво да се докажеш на Бог. Не можеш да откупиш спасение. Нали? Бог е платил за моето спасение чрез кръвта на Исус, дай се аз да му се отплатя. Няма такова нещо в християнството. Тогава ти изгубваш и благодата, и мира, и радостта, и става робство, робство и робство. Текста ни каза миналия път, в Исус ние имаме почивка. Всичко, което може да бъде направено за твоето и моето спасение, Бог го направи в Исус Христос. Той дойде, Той умря, понесе твоя и моя грях върху себе си, Той бе наказан за наказанието на нашия грях и сега ние се доверяваме на Неговата любов и грижа в живота си. Въпросът тогава идва, ами те добри дела, за какво да ги правим? Правиш ги от благодарност. Чували сте една фраза влюбен или загубен? Говорим за делата, нали така? Ма то как му идва да прави тия работи? А, да, остай го, той е влюбен. Когато ти осъзнаеш кой е Бог, кой е Исус, какво са направили за тебе, грижата, любовта, както казахме предния път, заради предстоящата немо радост, твоето и моето спасение, той презря срама. Беше разпънат, спомняте си, абсолютно чисто гол. На всички снимки и картички, които имаме, той има превръзка на интимните части. В историята имаме много моменти, когато еврейските равини са искали от римляните, когато разпъват евреин да покрият тая част, римляните винаги са отказвали. Единственото, което са позволявали, е при убиване с камъни да бъдат покрити тези интимни части. Нашия Спасител презря срама.
На най-големия празник беше разпънат. Ерусалим от 100 000 ставаше на 1 милион. И беше разпънат на хълм да го видят всички. И на него имаше надпис на три езика. Защо? Да се знае от всички. Заради предстоящата нему радост на твоето и моето спасение, той презря срама. И оттам ние имаме една утеха, че ние сме много възлюбени. Не сме само възлюбени, много сме възлюбени. Обаче текста ни казва, че има някои, които могат да не влязат в тая почивка. Има някои хора, които цял живот започват с един страх и начин да се мъчат, да се доказват пред Бога. Сега ще направя повече добри дела, от повече лоши дела и нали, там и ни везни имаме, които мерят. Автора казва, не. Той начин на мислене не е библейски. Библейският начин е милост, благост, любов и мир от Господа. Ти се утешаваш в Неговото присъствие. Но е възможно някой, който чува тия думи на благовестието, както каза той, да не повярват в тях. Миналия път го обърнахме внимание, казва Ниса, защото на нас бе донесено едно благовестие, както и на тях в Стария Завет, но словото, което чуха, не ги ползва, понеже не се съедини чрез вяра в онези, които го чуха. Християнството какво е? Вяра в Бог. Вяра е доверие. Ти се доверяваш изцяло, че Бог ще се погрижи за твоето спасение, за твоето израстване, за твоето изграждане. Ти няма с какво да се докажеш пред Бог. Когато аз се омъжих за моята съпруга, ожених за моята съпруга, аз нямах мисъл в мене, маля ми ако я загубя, ами ако се разведем. Влезе ли ми тая мисъл, аз започвам целият ми живот на взаимоотношение с нея да бъде едно умилкване. Аз правя това, защото очаквам тя да прави така. Аз правя така, защото очаквам това да прави така. Това не е брак, това не е любов. Това е едно добро приятелство, основано на танто за тунто. Да имаш едното, да даваш за да получаваш. Истинската любов в брака е мъжа обича жена си, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея. Това е истинската връзка. Съпругата, когато е така възлюбена, какво идва от нея? Почет. Жената почита мъжа си като длъжност към Христос. Тя не е смазана. Когато тя е възлюбена, тя няма проблем да се подчинява. Когато тя почита, мъжа няма никакъв проблем да я възлюбва повече и повече. И виждаме кръга на любовта. Възлюби я, както Христос възлюби църквата, тя ще те почита, тя възлюби. Господ е измислил нещата по много правилен начин. Обаче текста много често ни напомня да внимаваме относно това да не би някой да се обърка. Да не би някой да изпадне в традиции, в обичаи. Това е бил проблема на евреите. Те си казвали, абе това тук по благодат, пътя на Исус, много съмнително. Нека да се върнем обратно към закони, към ритуали. И авторът това им казва, всичко към което ще се върнете е сянка. Исус е реалността. Апостол Павел в послание към галатяните казва, че в Стария Завет евреите, Бог ги избира, им казва, аз съм ваш Бог, вие сте мой народ, ето ви заповеди, закони, ритуали, традиции и трябва да ги изпълнявате. И ако не ги изпълнявате, ще има наказания. Там Бог не очакваше те да го прославят от сърце. Даваше намеци, но знаеше, че няма да го направят от сърце, защото не са новородени. Когато ти си новороден, ти си нов човек, ти имаш нови желания, изведнъж ти идва желание да бъдеш на църква след Божиите хора. Изведнъж ти идва желание да отвориш Библията. Изведнъж ти идва желание да пееш на Бога. Ти кога си пял друг път на Бога? Нещо се променя, нещо се ново ражда в тебе. И евреите, минавайки през този момент, изведнъж си казват, абе нека да се върнем към традициите, обичаите и тия работи на Стария Завет. И автор казва, не, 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 не.
Ако тръгнете да се връщате, има опасност някой от вас да не е новороден, щом желая да се върне обратно към тези неща. И дава две предупреждения, стих 1. И така, понеже ни остава обещание да влезем в неговата почивка, нека се боим, да не би да се открие, че някой от нас не е достигнал до нея. И накрая стих 11 казва, затова нека се постараем да влезем в тази почивка, за да не падне някой в това да дава същия пример на неверие. Има вероятност да се подиграем с Божията благодат в Исус Христос. Днескашният текст, който ще говорим, е един от най-хубавите текстове относно Божието Слово, Библията. И това е текст, който е много, много богат. Това е текст, който ни казва какво е Библията, какво е Божието Слово, какво ние имаме в ръцете си и защо ние трябва да постоянстваме в него. Нека да прочетем само тая част от текста, върху който разсъждавахме, стих 12. Защото Божието Слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни. Пронизва до разделяне душа и дух, стави им мозък и издирва помислите и намеренията на сърцето. И няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Обърнете внимание как започва стиха 12. Защото, т.е. от всичко, което досега ви казах, да не би някой, като чува тая блага вест, да си каже, абе аз си правя нещата по моя си начин. Авторът казва, внимавай, защото. Защото Божието Слово ще наде три характеристики на Божието Слово, които се надявам да увеличи благоговението ни пред Него на 1000%. Да осъзнаем, че това, което четем, не са врели, не кипели, някакви приказки, някакви неща, които хора са измислили. Това наистина е Божие Слово. Искам да обърнем внимание на първата част, защото Божието Слово е живо. Отново нека си спомним, говорим за християни, които искат да се върнат обратно към традиции, към обичай на Стария Завет, на стария начин на живот, за да са сигурни, че правят правилните неща. Но автора казва, досега в това, което говорихме, днес, ако чуете гласа му на Словото, не се закоравявайте. Ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцето си. Преди малко четахме, внимавайте да няма някой от вас, който като чуе Словото, да не го смеси с вяра. Защото имаме пример на Бог, който е същия вчера, днеска и завинаги, за хора, които са чули Словото, не са повярвали в Него и Бог казва, тези хора няма да влязат в моята почивка. Затова автора казва, защото Божието Слово е живо. Затова не закоравявайте сърцата си. Какво означава да е живо? Ако сте имали време през седмиците, докато изучаваме поне веднъж да сте прочели книгата Евреи, сте обърнали внимание, че той използва тази фраза само че за Бог. Живия Бог. Аз ще ви дам само няколко примера. Евреи 3:12 казва, внимавайте, братя, да не би да има у някого от вас нечестиво, невярващо сърце, което да отстъпи от живия Бог. По-нататък в 9 глава казва, колко повече кръвта на Христос, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртвите дела, за да служите на живия Бог. Евреи 10 глава, страшно нещо е да падне човек в ръцете на живия Бог. Евреи 12 глава казва, вие обаче пристъпихте към планината Сион и към града на живия Бог. Ще кажеш, че той автор, вдъхновен от Бог, набляга на това, че Бога, на който ние служим, е жив и думите, които той говори, не са като един вестник, като един роман, като една книга, ами те са живи думи. И такива думи няма. Исус сам казва,
в една от битките с Сатана. Спомняте ли си? В момента, в който той взе водно кръщение, Святия Дух слезе върху него и Бог обяви началото на служението на Спасителя. Това е моя възлюбен син, в който е моето благоволение. Веднага ни се казва, че бе отведен в пустинята, където той пости 40 дена. И вече изтощен, изнемощял, Сатана идва и го изкушава. Спомняте ли си как Исус отговаряше на всяко едно от изкушенията на дявола? Писано е. Дявола се опита да го изкуши с храна. 40 дена не си ял, жадуваш за храна. Опита се да го изкуши с богатство, просперитет. Опита се да го изкуши, да му кажем, нали си Божий човек? Скача от храма, да те вдигнат ангелите, да те носят. Знаете ли какво свидетелство ще бъде това? Исус каза, писано е, че не само с хляб ще живее човек, но със всяко слово, което излиза от Божиите уста. За Исус яденето на хляб и четенето на Словото са еднакви по важност относно живота на човека. В онази култура месо рядко се е яло. Не всеки е можел да си позволи месо. Обикновено храната е била една питка, като дюнер питките, които ние имаме, дори още по-тънка, и маслини. Това е било храната им. Някой път имало лук, зеленчуци, ама там тя и водата не е била много да са имали. Но хляб винаги е имало. И когато Исус казва, не само с хляб ще живее, и всеки си казва, ми то хляба, ние имаме такава поговорка, кой е по-голям от хляба? Исус казва, не само с хляб ще живееш, но имаш нужда от нещо друго, за да живееш. Всяко слово, което излиза от Божиите уста. Защо? Автора на Еврей казва, защото Божието слово е живо. Тоест, ако Бог е жив, следователно словата, които излизат от Него, също са живи. И ако Бог живее, то и словото му живее. Нищо, че е на 2000 години. То продължава да живее. С един брат от църквата доста често се събираме и той чете словото, четем и говорим. И той всеки път ми каза, ма това имам чувство, че е писано вчера. За нас, за нашето поколение. И ако тръгнем да изследваме човешката история, ще разбереме, че това е фразата на всеки един човек, който осъзнава какво има в ръцете си. Ма все едно е писано вчера. Същите хора, същите нрави, същите проблеми, същите неща. Библията казва, да, Божието Слово е живо, защото и Бог е жив. Което означава, че когато четеме Словото, което е живо, ние имаме среща с живия Бог. Първото нещо, на което искам да обърнем внимание, мили брати и сестри, е, че това не е само писания, не е книга, не е вестник, не е някакви напечатани неща. Това има огромна духовна сила в него. Това са Божии думи. Когато ти ги четеш, Божието присъствие идва при тебе. Само който не чете, само той не знае за какво говорим. Християнската традиция дава няколко определения за Библията. Библията е 100% човешко дело и 100% Божие дело. И ето богословското определение. Процес, при който Бог използва и запазва човешкия елемент в автора, който пише писанието, като предпазва документа от всякаква грешка. Тоест, апостол Павел, вдъхновен от Бог, пише послание към тебе и към мене и хората по това време. Той го пише на своя си език, за да бъде разбрано от хората тогава. Но Бог е този, който съблюдава в този момент да няма грешка в това, което е писано. Затова ние казваме, че Божието Слово е непогрешимо. Аз съм ви казал и друг път. В 52 страни в света Библията е санкционирана, забранена, ограничена, в някои случаи има наказание. Снощи четах, че в Северна Корея, ако намерят Библия в дома ти, има наказание
до трето поколение. Представяте ли си? Ако е един роман, ако е нещо измислено, защо ще има такива наказания? Няма друга книга, която да е така забранена. Няма. Защо? Защото Божието Слово е живо. То е 100% Бог и 100% човек. Знаем ли някой друг, който в същността си е 100% Бог и 100% човек? Исус Христос, нашия Спасител. Знаете ли Исус Христос как е наречен в Библията? Йоанна 1 глава. В началото бе Словото. И сега ще видим връзката между Божието Слово, писаното, и Божието Слово, което е живото. Друго нещо. Самата Библия, чуйте какво казва в 2 Петрово 1 глава 20-21 стих, казва: и това да знаете преди всичко, че никое пророчество в Писанието не е частно на пророка обяснение на Божията воля. Тоест някой не е седнал и да каже: бе чакай аз да опиша Божията воля коя е. Текстът продължава: защото никога не е идвало пророчество от човешка воля, но човеци са говорили от Бога, движими от Святия Дух. Много е важно това да го осъзнаем. Това, което ние имаме като Библия, е самите Божии думи. И Бог е направил всичко възможно тук да няма грешка. Та когато от църква от Амвонива призоваваме да четем Библията, то има смисъл в това. Това е живо нещо. Да се срещнеш с Бог. Това е смисъла на това. Проблема, знаете ли какъв е? Културата, в която живеем, е много духовна, но не християнска. Духовно окултна. Много обичаме нещо да ни се яви, нещо да ни се покаже, търсим някоя картина да се просълзи, някоя картина да прокърви, търсим камъни, на които има образи на светили, на такива неща. Аз имам съседка, която преди няколко дена ми каза, че има света вода от Кръстова гора и света вода от Ватикана. Викам, ти си събрала голяма супа. И тя вика, и всяка сутрин вика, се измивам цялата с нея. Че викам, ти колко туби имаш? Вика, имам само 1 литър. И викам, тая вода всеки път плакнеш. Тя вика, да. Вика, може би трябва да иш пак до Ватикана и до Света гора да си вземеш. Но това е в продължение на години. Защо? Вика ми, добре, прочети словото. Нямам време. Но няма проблем всяка сутрин, сигурно 1 час е да се мажи, да се бърши с светена вода от всички възможни места, които ги има. Имаме духовност, но е духовност, която е окултна. Тя не признава, не прославя Бога. Тя хваща предмета и започва да го целува, да го прегръща и да обръща цялото внимание единствено и само на предмета и си мисли, че силата на Бог е в този предмет. Библията, Исус, когато една жена му казва: къде да се покланяме? На оня хълм или на тоя хълм? В коя църква да отидем? Исус си казва: жено, идва време, когато нито на оня, нито на тоя. Бог търси хора, които му се покланят с дух и истина. Бог няма да гледа в коя сграда си бил, къде си бил, какво си правил. Бог ще гледа какво става в сърцето ти, докато си бил там. Божието Слово е живо. То има една невероятна функция. И обръщаме ли внимание, духовността на българина, обърната в духовно-окултна, прави всичко възможно да не четеш Библията. Да не четеш това, което самата Библия казва, е живо. Да се занимаваш с предмети, с други неща, а не четеш самото Божие Слово. Толкова е силно това живо Слово, че Словото на Бога Исус Христос, спомнихме си в Йоанна какво пише, отива пред един гроб, в който е положен мъртвец от 4 дена. След третия ден тялото така започва да се подува. Започва да се вмирисва, започва да гние, започва да се разлага. Такъв гроб, пред такъв гроб се изправя Исус Христос, Божието Слово.
И това слово е толкова силно, че му трябваха само две думи. Лазаре, излез, и оня веднага излезе. Абсолютно, напълно възстановен. Исус каза, дайте му да ядат. Да не си помисля, че някаква измишльотина, че някакво превиждане на хората. Това е било по това време начина да докажеш, че не виждаш дух. Дайте му да яде. Защото духа няма как да яде и такива работи. Толкова е силно Божието Слово. В друг момент, когато Божието Слово Исус в плът е в един дом и голяма навалица няма откъде да се мине, изведнъж има четири приятели, които разбиват покрива на къщата и спускат една плащеница долу пред човека и Словото на Бога казва, синко, прощават ти се греховете. И всички са шашка, защото кой освен Бог може да прощава грехове? Исус знае какво си мислят хората и каза, кое мислите е по-лесно да кажа, прощават ти се греховете или стани и ходи? Кое е по-лесно? По-лесно е да кажеш, прощават ти се греховете, защото няма по никакъв начин да го докажеш. Нали така? Но ако кажеш, стани и ходи и он не мръдне, очевидно е, че си шарлатанин. Исус казва, кое е по-лесно да кажа, прощават ти се греховете и няма никакво доказателство, или стани, вземи постелката си и ходи. Исус казва, за да видите, че Божия Син има власт, че Божието Слово е живо, каза на човека, стани, вземи постелката си и ходи. И оня стана и хукна, и той не се възстановяваше бавно, неговото изцеление беше изведнъж, както е твоето и моето спасение. В момента, в който ти приемеш Исус Христос за твой Господ и Спасител, покаеш се за греховете си, тръгнеш да вървиш по Божия път, твоето спасение е реалност. Ти няма нужда да откупваш, да доработваш спасението ти. Ти се наслаждаваш, Божията почивка, наслаждаваш се на това спасение. Та, Божието Слово е живо, 100% човек, 100% Бог. Самото Слово казва, нищо не е дошло тук в тая книга, което да е собствено обяснение на някой човек. Всеки е писал и Святия Дух го е движил. И думата задвижил е дума, която, както един кораб, вятъра го движи, вятъра, който изпъва платното. Има го кораба, но без вятъра той не движи. Има го човека, но без Божията намеса той не пише това, което ние имаме. Защото Божието Слово е живо. Второто нещо, което казва, е, че то е действено. Думата е много интересна, енергия или енергия, ако е от гръцки. Тоест, Божието Слово, освен че е живо, то действа, то не е пасивно, то няма да те остави на мира. То има за цел да влезе във всяка една част от твоя живот. В него има огромна сила. И ако само малко прекараме време да видим нещата, които Божието Слово е причинило в този свят, ще осъзнаем защо е забранено или ограничено в 52 страни. Това, за което аз на момента можах да се сетя, беше, то прави реформация, ама огромна. Половината свят. Съживление, надежда, мир, радост, спасение. Друг не може да ти ги даде тези неща. Само Божието Слово може да го направи. Божието Слово е силно, защото Бог го изпълнява на 100%. Та книга, като я вземем и я прочетем, може да се довериме на всяко обещание, че ще се изпълни в живота ни и всяко предупреждение, че ще се изпълни в живота ни. Затова това е най-мразената книга. Най-забранената книга. Защото отваря очите на човека и дава всякакви благословения. Първо Петро 2 глава казва, всяка твар е като трева. И всичката и слава като цвят от трева. Който си искате политически режим, служете. Който цар, император, каквото си искате, служете. Тревата изсъхва и цветът ти окапва. Е, има една империя, 2000 години я има, вече я няма. Но Словото на Господа пребъдва в вечността и продължава, и това е Словото, което ви е
благовестено. Това, което е живо и е дадено от живия Бог. Ние имаме привилегията да го имаме на телефоните си, в къщите си, по няколко броя, да ходим на място, където говорят за това слово и да се нахранва душата ни. И нека си признаем, ние лично знаем силата на това Божие слово. Той ни прави умни, мъдри, спасявани, вадени от мрака, на гняв, на злоба и създава благодат и мир в живота ни. Един автор казва, всяка друга книга може да стопли сърцето ти. Но само Библията може да промени сърцето ти. Най-глупото, което ние правим в живота, то инстинктивно става е, така оправяме проблемите в нашия живот, че с едно на счупена ръка да сложиш лепенка. Не бинт, лепенка. Притеснен съм, отивам да си купувам една книга от книжарницата и там каквото такова и за 5 минути ти помага, обаче няма надежда. Той е докато четеш само. Тук ни се казва, че той е живо и действено. Докато го четеш, то работи в тебе. Като затвориш, то продължава да работи. Защо? Защото то действа в живота ни. И не знам, някой от нас днеска може да минаваме през притеснения, тревожност, борба с лепкав грях. Някой от нас може да има закоравяване на сърцето. Чуваме благата вест, обаче си казвам, тая работа не е за мен. Може да е тъга, може да е вътрешна борба, но искам да ви кажа, че това, което имате, което слушате, е живо, защото е дадено от жив Бог. И то може да ви даде сила, може да ви даде утеха, може да промени живота ви, може да ви даде сила да победите всеки грях и да ви приближи до Бога. В Стария Завет, когато Бог дава Словото си на евреите, Той им казва, защото това не са празни думи, които ви говоря, понеже това е животът ви. Колко силни думи. Твоя живот, Божието Слово ли е? Някой ще каже, ама какво означава това, твоя живот, Божието Слово? Като съпруг. Възлюбваш ли жена си, както Христос възлюби църквата и даде живота си за нея? Като работник, покоряваш ли се на шефа заради Господа, а не да се умилкваш? Защото ако страдаш при кофти шеф от съзнание за Бога, той ме кара да лъжа, аз казвам, няма да излъжа. Защо? Защото Бог ме е възлюбил и Бог казва да не лъжа. И аз няма да лъжа. И той ти казва, тогава те наказвам, Библията казва, ако страдаш от съзнание за Бога, Бог те благославя. Това са невероятни благословения, които ние имаме в Божието Слово, мили брати и сестри. Няма нужда да се напъваме, да ставаме атрактивни, че да привличаме хора. Единственото, което трябва да правим е да им споделиме Словото. То е живо. Това не са мъртви думи. То е живо, понеже е дадено от жив Бог. Чуйте сам Исус какво казва. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. И така всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на добра основа на канара. По-нататък Исус казва в Йоанна, думите, които съм ви говорил, са дух и живот. Апостол Павел казва, благовестието Христово, благата вест, това, което чуваме всяка неделя, когато отворим Библията, това четеме, е Божия сила за спасение на всеки, който вярва. Първо на юдеина, после и на езичника. Защо първо на юдеина? Ами оттам тръгна. Исус е евреин. Искаме, не искаме да го признаем, той е евреин.
Исаия 55 глава 11 стих казва: така ще бъде словото ми, което излиза от устата ми. Няма да се върне при мене празно, а ще извърши волята ми и ще благоуспее в онова, за което го изпращам. Този текст ни казва, че Божието слово на излавя всичките. Влиза вътре в нас и осъзнава какво има в, какво е отношението ни към Бог. То ще донесе или благословение, или ще донесе спасение. Вижте как продължават другите стихове. Защото Божието слово е третата част, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни. Пронизва до разделяне душа, дух, стави, мозък, издирва помислите и намеренията на сърцето. Много често хора, които започват да четат Библията или такива, които я четат, след време ми казват: абе, това като нож реже. Някой път реже, за да махне лошото, някой път реже, за да осъзная, че аз нямам правилни мисли, нямам правилно отношение. И то ни се казва: стига, достави мозък, помисли и намери. Не какво си направил, а Бог иска да знае защо си го направил. Живо слово, действено слово, не спира, като шило в турба, като меч двуостър, което влиза навсякъде, във всяка една част. И следва нашето отношение към Бог. И тук виждаме една от характеристиките, че става въпрос за Божието слово като нож, който реже и маха. Това е хирурга, който отива, вижда нещо, което не трябва да е там в организма, изрязва го и го маха, и ние сме благодарни, защото то изцерява. Но обърнете внимание как продължава текста, стих 13. И няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Тук говори за друга част на Божието слово, че той е като един меч, който виси над тебе и над мене. Едно острие. Думата, която се използва тук, че всичко е голо и разкрито, е думата, когато на човек тръгваш да му в битка да режеш гърлото, хващаш го и режеш. Това ни казва този текст. Божието слово, освен че те изцерява, изрязва, премахва, то те осъжда. И казва: пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Исус казва: за всяка гнила дума ще отговаряте. За всяко нещо ще отговаряте. Бог всичко вижда, всичко знае. Пред Него, казва текста, ние сме голи и разкрити. Няма какво да скрием. Пред човек може, пред съдя може, пред поп може, пред пастир може, пред Бог няма никакво скрито нещо. И това, на което искам да обърнем внимание накрая, обърнете внимание 12 и 13 стих, как се преплитат. Божието слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остро от двете страни, пронизва до разделяне душа, дух, стави мозък, издирва помислите, намеренията ни, и няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото трябва да отговаряме. Ще кажеш, че Бог и Словото са едно нещо. И всъщност в оригинала на гръцки, тук думата Бог я няма. Тук пише пред Него. И тук е момента, където най-вероятно става въпрос за Исус Христос, Божието Слово. Каквото Исус ви говори, е истина. Тя може да те излекува, да те спаси, но той е двуостър меч. Пронизва всичко. Той може и да те осъди. Защото пред този, който изговаря това слово, един ден ти ще отговаряш за всичко. Това ни казва текста. И затова казва: защото ако чуете днес гласа му, не закоравявайте сърцата си. Защото това е живо слово, това е действено слово.
то ще проникне в най-дълбоката ви част. Не само какво си направил и казал, а защо си го казал. И това слово е на един и произлиза от един и е един, пред който няма скрито и покрито. Всичко ще изследва. Един ден ти ще се изправиш пред него. Какво означава това, че Божието Слово в текста е равно на Исус Христос, който е Божието Слово в плът и Божието Слово като говорими думи. Ако ти не хаеш спрямо писаното Божие Слово, текста казва, ти автоматично не хаеш към Исус Христос. Живо Слово, деятелно Слово, дадено от жив Бог. В Откровение, дори когато се използва Исус да говори към народите, знаете ли, как казва, отваря устата, метафора, и от нея излиза, от езика му е меч, остър от двете страни. Та вече предполагам, може да направим сравнението на това, което казва автора. Божието Слово, той го отъждествява с личността на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Ако пренебрегваш Словото, ти пренебрегваш Исус. И много често, нека си признаем, живеем в култура, където уважаваме Бог, почитаме Бог, обаче не искаме да имаме време с Него. На конференцията, която бяхме, едно момиче споделяше за нейна позната. Тя казва, че е християнка, обаче вика, не държи Библията на почет. Ние чете, не иска да я чете. Чете, вика всичко друго, но не е Библията. Ами викам, християнка, ми не вика, то живота и се вижда, че не е християнка. Но тя казва, че почита, уважава и всички тия работи, но Бог иска много повече. Бог иска да живееш в Него, защото Той е жив Бог и ти е дал живо Слово. Като го четеш, ти имаш жива среща с Него. Това не е вестник. Това не е място само за лозунги да лепим. Сега е много модерно по интернет и такива работи. Някой сложи на картинка някакъв стих и край, това е Слово. Не, това е живо Слово. Ти трябва денем и нощем да пребъдваш върху Него, ни казва текста. Бог говори, Бог съди, Бог предупреждава, Бог благославя, Бог дава обещания чрез Своето си Слово. В момента, в който го загърбиш, ти нямаш надежда откъде другаде да дойде тия неща. Почваш да се луташ, почваш да се объркваш. И автора казва, не закоравявайте сърцето си. Днес, ако чуете гласа му, не закоравявайте сърцето си. Внимавайте, да не би да има някой сред вас, който като чете това, да си казва, той има и други писания. И не го свързва никога с вяра. Библията казва, с Бог шега не бива. Каквото посееш, такова ще и поженеш. Ако сееш с Божиите неща, описани в Словото, ако сееш с Духа, ще дойде живот. Ако сееш с плътта, ще дойде смърт. И ние веднага се опасяваме, ще умра. Има много по-лоши неща от това да умреш. Морала ти да изчезне. Да станеш убиец на семейството си. Чрез езика си, чрез приказките си, чрез говоренето си, чрез поведението си. Много по-лоши неща има от това да умреш. Днес, ако чуеш гласа му, който те призовава за спасение, който те призовава да те благослови, не закоравявай сърцето си. Днеска този, който ще съди целия свят, е твой защитник. Но текста по-нататък ще ни каже, че идва ден, когато той, който е защитник, ще стане съдия. И ако ти в твоето днес не си се закоравил и си чул гласа му и си действал според това нещо, ни се казва, че накрая, на съдния ден, ти ще бъдеш оправдан. Но ако продължаваш да закоравяваш,
Спасителят ти ще стане твой съдя. Затова се нарича страшния ден или денят на страшния съд. За някой от нас, не дай си Боже, които това, което са чули, не го свързват с вяра, ще бъде страшен ден. Затова ни е дадено словото. Ама ние не искаме да го четем. Ние събираме вода от 100 кладенеца и самим всяка сутрин с нея. И това е достатъчно. Тая вода дори не е жива вече. Нали, жива вода е тая, която тече, която не е. На нас ни е дадено живо слово. По принцип не ви карам много, но ако има възможност тия два стиха да ги научите на Исус, аз вярвам, че Бог ще ви го вложи в сърцето като една истина. Не само като знание, но една истина. Защото Божието Слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни. Пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка, издирва помислите и намеренията на сърцето. И няма създание, което да не е явно пред Него или пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Нека тези текстове да ви станат утеха. Ако досега са ужас, нека да станат утеха. Днес е спасителен ден, казва Словото. Ако днес чуете гласа му, не закоравявайте сърцето си. Ако някой има нужда от Библия, защото няма, а не защото има 50 и иска да има още една, след служба обадете ми се, с радост ще ви подаря една Библия, да може да се я четеме вкъщи. Това слово е живо, защото е дадено от жив Бог. Нека да се помолим. Отче святи и праведни, толкова ти благодариме за тая радост, която имаме в тебе. Благодариме ти, Господи, че си ни дал слово, което е живо, пълно с обещания, пълно с предупреждения, които, Господи, ни помагат да те опознаем повече, да намираме утеха и наслада. И те молим, Господи, това, което четеме и слушаме, нека да го съчетаем с вяра, доверие в Тебе, за да има радост и надежда в живота ни. Благослови всеки един, който днеска е тук, татко. Моля те, дай радост в живота им. Ако Господи не те познават като Господ и Спасител и от тая последната дума, пред когото има да отговаряме, те треперят, моля те, нека те да осъзнаят, че днес е спасителен ден за тях. И днес, ако са чули Словото, да не закоравяват сърцата си. Да дойде спасение, радост, надежда, утеха, мир в живота им от Тебе, Господи. Промени ги сърцата им, умовете им, новороди ги, Господи, моля Те. В името на Исус Христос помолих това. Амин.